Здравейте, аз съм Ясен Георгиев и продължаваме с следващият урок от серията за PHP REST Framework. Почти сме готови, а сега, както ви обещах, ще правим QR Builder. Така, всъщност няма да правим, ще използваме готов. Fluent PGO, изглежда добър. Теглите си го и архивчето, ето тая папка Fluent PGO. Слагаме в System. Ето видим само, има ли какъв namespace има. Топът няма namespace, очевидно. Просто бъдете тия ето тук. Сега. Поне някакъв namespace трябваше да имате. Fluent.pdo, значи ще си отворим ето тези файлчета. Видим те. Така, значи, сега, това принципно няма да е урок как да добавяме толкова някаква... Това няма да е урок как ще добавяме QR Builder, а как ще инсталираме външни библиотеки по-скоро. Като пример ще използваме инсталация на QR Builder. Принципно, повечето библиотеки идват с някакъв namespace. Обаче, ако не идват с namespace, както в случая, ще трябва да им сложим някакъв namespace, за да се знае някакво се зарежда. И с това ще дадем ето така, namespace, в случая mrest lips. И на всички тези файлове, които са в тази папка, ще им дадем ето този namespace. Ако сега те имаха някакъв друг namespace, който предварително им е зададен от създателя, така да кажа, ще да бъде много по-лесно, защото просто щяхме някъде да кажем, примерно в index файла, нали? Щяхме да кажем auto-loading, create-register namespace. Там щяхме регистриране на namespace, щяхме да кажем къде да бъде и щяхме да сме готови. Обаче сега в нашия случай няма как да стане, защото тези неща нямат никакъв namespace, но ето вече като им сложихме, всъщност по много по-лесен начин ще се използва. Сега. Той include няма да ни трябва в момента. Всъщност можехме и с него, но можем и без него, тъй като вече им сложихме namespace. Значи сега просто казваме PTO, new PTO object, просто правим PTO object. Ето тук примерно в main class и users. Махаме това и сега го правим. Казваме DB-то да бъде казваме, виж сега, искам да направя инстанция едното и нещо. И ето сега, само ако трябва да зададем кой driver ползваме, коя база данни в случая Malibu CMS, кой потребител и това е паролата. И готови сме. Ето, примерно, сега ще използваме някакъв URI. Нека ето тук обаче да направим return type fluent.pdo. И сега правим, когато връщаме дадено нещо, в случая имаме users, просто ще дадем self db, ще кажем първи път работи в момента, не знам как, from users, просто from users очевидно, и сега трябва да ни върне всички потребители. И ето тук обаче трябваше да му зададем, ето това да бъде с наклонъчета, т.е. началният namespace, за да бъде това PTO. И класът mrest, lips, бла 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 бла, не беше намерен. Теги. Защото така
А, да. Да. Значи, ето на тези неща тук. Трябваше namespace-ът им да има още малко. Бъде в момента питио. Да си има собствено на namespace. Обаче те сега си нямат. И тук просто ще търси папката namespace and rest upon lips. Окей, мога ли да замествам? Очевидно ще се прави лошо. Значи няма да... Значи... MRS Lips трябва да бъде наклонена на Fluent PDO, защото имаме папка PDO. Казахме, че namespace-овете са нещо както... директорите. Тоест, namespace, примерно наклонена на MRS, отговаря на системната папка. Namespace-ът MRS наклонена на Lips отговаря на System наклонена на Lips папката, а namespace наклонена на Lips наклонена на Fluent PDO отговаря на Fluent PDO папката, която е в папката Lips, па която е в системната папка. Ето сега като кажа Fluent PDO, трябва да вече така стане EF5. Хайде, вече трябва да стане бе. Names Declaration, да, значи единствено фото този файл Fluent PDO. Винаги namespace трябва да бъде възможно най-отгоре на файла, иначе ще върне ето тази грешка. И ако вече всичко е ОК, надявам се, че е ОК. Сме почти готови. Някакъв клас итератор, бла-бла-бла-бла, не беше намерен. А той всъщност не съществува, бе. Този клас... Къде е PaceQuery? Аха, да. Значи това е итератор, нещо си трябва да бъде с такова нещо. Да. И да видим някакви други неща, има ли? Must be an instance of Fluent PDO. Ха-ха. Това е много гадно сега. Значи Fluent PDO на линия 33. Този фреймворк е написан, не фреймворк, тази библиотека е написана ужасно, защото първо няма namespace-ове и пък където има, пък се чупят и става голяма шашевица. Select query could not be converted to string temp types с имена на 27. User setting, ще му скак кръщат нещата. Where? Очевидно е просто така, но нещо доста сериозно се чупи. Нека просто ето това. Сложим ето тук. И да дадем един това. Таймер фреш за никога. Вижте си обект, на нас не трябва обект, ни трябват данни. Защо се получава така? Ами, защото си нямам идея защо. Всъщност нещо... from... Нещо си е примерно... Select all... Query Builder си правиш кички с нас. Така. Select left join multi reference, не ми трябва това. Аха, ето, fetch. Трябва ни ето този метод fetch, който те ни върне данните всъщност. Video was not found. Ами, сега навсякъде където има видео, трябва да го заместим с това нещата. Сега правя специално видео, трябва
това на коя линия е, я да видим. Exception на линия 42 в... не. На линия 112 в base query. Base query на линия 112. Малко си е голяма шашевица да се правят тези неща, обаче просто казах, че този фреймворк, т.е. не фреймворк, а тази библиотека е написана ужас. Ужасно е написана наистина. И видим, ето виждате си на данните, обаче те пък сега не са в... така да направим. XML. Ето връщат се данните, обаче не са на кирилица. А за да са на кирилица, просто ето тук трябва да добавим един нов параметър, който е ето този параметър. Main class беше video. Ето така, сега вече трябва да са на кирилица. И ето, вече има кирилица, работи си това нещо до някъде. И така, инсталирахме външна библиотека. Принципно е доста по-лесно, казвам и пак, това не е написано много добре. И просто, всъщност можехме по един доста по-прост начин това всичко да го направим. И работиш на 100%, но както и да е, важното, че го подкарахме в крайна сметка. Работи без проблем. И така, готови сме. И скоро!